имаме две душички. Вярвайте! Бебето е родено на 26 януари и е починало на 11-тия ден след раждането, разказва през сълзи бабата. Според нея и според лекарите, то се родило здраво и било доста едро. Бебенцето се роди 3 кг, без проблеми, неонатолог на момента. Надавало е на килограми така както трябва. Живо, здраво бебе, майка без оплаквания, без нещо, което да ни притеснява. Взехме си бебето с радостно, гордоливи бяхме. Седмица и четвърт след раждането си обаче бебето спира да се храни и 2 дни по-късно умира в линейка на път към болницата в Ловеч. 2 часа въртат детето, докъде идват от Ловеч линейката. Не можаха ли те лекари да видят, че детето е отроване от кърмата от майката? Забравили са процента на снаха ми вътре. Лекарите в Бяла Слатина твърдят, че това е невъзможно. 3 дни след смъртта на бебето майката също спира да се храни и да пие вода. Близките отново търсят болницата в Бяла Слатина. Жената беше с кръвно 40/0, с един ендотоксичен шок. Произхода аз не мога да го гадая. Стабилизирахме я, възстановихме кръвното налягане 80/40 и жената беше за реанимация от по-високо ниво. Затова я транспортирали към Плевен с линейка. Скаха кръв, ние отдихме, там 50 човека бехме, но от 2 часа се приели в болницата чак в 6 часа. 4 часа да стои в тази линейка, как стават такива работи? Ти едно куче на пътя ще му дадеш първа помощ. Има ли вина на лекари за бавена медицинска помощ или не, това ще стане ясно от проверките на медицинските власти и образуваното досъдебно производство за смъртта на бебето и майката.